Уважаеми зрители, и все пак не трябва да бъдем винаги толкова черногледи. Все си мислим, че ние сме най-зле. Но дали е така? Световната криза сполете дори и богатите. Богатите не само плачат, но те също и плащат сметки. Те също спестяват. Днес сме поканили самата самата кралица на Обединеното кралство, която също като много българи започна да се отоплява на дърва. Танчо Токмакчиев. Колко мило, сър. Все още не съм сър. Oh, don't worry, мистер Токмакчиев. Аз ще ви направя сър. Сериозно? Yes, с това. Ма това е дърво. Дърво? Не ще бъдете дървен сър. Don't worry. По-добре дървен, отколкото никакъв. Добре. Приличайте. Да. Well, from this day, you, мистер Токмакчиев, сте сър Танчо Токмакчиев. Okay? Please. Това ли е цялата работа? Yes. Но това прилича на сурвака не малко. Значи вече съм сър. Yes. Няма само Евгений Минчев да е лорд, аз пък ставам сър. Айде да те. Разбрах, Ваше Величество, разбрах, че от световните агенции, че вие сте обявили своеобразна дървена ваканция в дворецът Уиндзор. Започнали сте да се отоплявате на дърва. Верно ли е това? Да, сър Токмакчиев. Защото в Уиндзор не стана голям зор. И там ли бе? И там. Тук, ако знаете какъв зор е? Really? Ма той в името си го има. Wind. Вятър. Зор. Зор си е зор навсякъде. Навсякъде по света. И трябва да ви кажа... Ветровизор. Ветровизор. Ами вземете направите някакво такова да... Сменете се дограмите, бе. Аз ти като гледа Уиндзор с тия дограми стари. Що е слойте ни хубави да ги... Това са на 600 години дограми. За кога фърлите ги, бе? Ние тук колко съборихме на пошествие на поляд, за да направим модерни неща. It's a tradition. И кризата, сър Токмакчиев, и нас ни удари. Особено след сватбата на принц Уилям и Кейт Мидълтън. Тази целенка, която влезе в английския двор. Sorry. Вие май не обичате много. No, I love her. Very well. И така, затова кризата ни удари и ние минахме да се отопляваме на дърва. На дърва? Yes. Да ви кажа, и в България най-бедните хора в България се отопляват с дърва. Значи и вие така. Yes. Има една малка разлика, че за мен дървата са безплатни, защото имам много гори, но това е малка разлика, of course. Какво имате? Много гори. Гори? Yes. Той и нашия цар, като дойде, първото нещо беше да си вземе горите. Каза, че ще направи за 800 дена, обаче първо си взе горите. Симеон, вашия братчет. Oh, my cousin! A little bit poor little dear Simeon. Пур. Беден, не е много беден. Oh, it's poor, believe me. Вече не е много беден, да ви кажа. Може да е бил беден, ма сега не. Oh, for me, he is very dear. I love him. Dear. За вас може да е dear, за нас е expensive. Very expensive. Да? При нас, който отначало е dear, после става expensive. Well, Simeon... Искам да ви кажа, той не излезе expensive. Дъщеря му, зет му... Синята кръв е експенсив. Синята кръв. Няма как. Но той ми даде тези всички от Враня. Това от Враня ли са? Yes. И каза, вземи. За него горите, които си върна, бяха дървото на живота. Да. А ние изядахме дървото. Вкусно ли е? Да, да ви кажа... Ние отдавна го едем той дърво, бе. Ние кой прави, ни се дърво едем? Това е някакво българско ястие, нали? Не, зъбите не. Какви зъби, бе? Кът бобър съм. Дай ми той дърво и ще го изям. Искате да я покажа? Дайте. Но, това са моите дърва. С тях трябва да се стопням. Пидия с всичките царя беше в кръстите. Нали станах сър? Дай поне едно дърво, бе. Много е хубаво,
че при вас ситуацията е надървена. Ако можеш и при мен да бъде надървена. Не ви ли е малко късно да ви се надърва ситуацията? Но I came here in Bulgaria, защото разбрах, че имате една много хубава печка за дърва, недървени въглища. Циганска любов. Yes! Gypsy love! Gypsy love! Yeah, gypsy love! Понеже аз смятам да видя патента и да я внеса в Great Britain. Защото при нас след големият пожар в Лондон забранихме това дърво да се слага в открит огън. Да, знам. 1666 година. Тогава е забранено да има открит огън в И вие сега ще вземете тези печки. С патента ще взема на Gypsy love. Ама може да вземете и малко от създателите. It's good. Те пък ще ви направят печки. Искате ли да ви кажа няколко хубави поговорки? Ситуацията е цялото дърво в печката. The whole tree in the fire. Yeah. It's good. Да, или ще ядеш дървото. You eat the tree. Да, или ножът е дървен. The knife is wooden making. Или, примерно, дървен философ. The wooden philosopher. Yes! Или ако някой футболист не играе добре, казвам, той е голям дърводелец. Carpenter. Yes! I know. В Bulgaria футбол е малко дървен, but I have one great footballer, Dimitar Berbatov. Да. He's a wonderful. He has a perfect technique and a very good ball control. And did you see the match Queen's Park Rangers with my team? Когато той спря топката така, прехвърли и вкара гол. Да. Very good. Да, я покажете с кръчето. Спря така, вижте защитника. Той спря така и отика подаде. Ама аз искам да ви кажа, аз малко се медосвам на този вашия сър. Фергюсън, вие да не би състои дърво и него да сте го правили сър. No, but аз съм very angry на сър Алекс. Да, и аз съм very angry. И ще му взема титлата. Как може such a great player да го държи на дървената пейка? Yes. Great Britain. Да. Of course. Да иде дървото и той. Всеки да иде дървото. И той, и сър Фъргюсън ще иде дървото. Да. But I know. Here in Bulgaria, вие имате много дървени политици, които са дървени философи. Да. Така че голямо дърво ви очаква. I know. Уважаеми зрители, наистина пак май се очертава да сме част от сериала Дървото в живота. Благодаря, Ваше Величество. Благодаря, Ваше Величество, за това кралско посещение. Сър Панчер Чакмакчер. Очаквайте по-късно в предаването.